Хора, сега ще ви покажа един трик, който тренирах. И го научих за 5 секунди, но не мога да го стъпвам. Което ще е премятане. И откъде да го снимам? Сега съм без обувки, защото го правя на дюшек. И там по-добре да съм без обувки. Ще трябва да преместя камерата. Това снимам от iPhone 13. Което е премятане. Гледайте, не го мога. Какво се прави? И сега ще показвам други трикове. Хора! Дай, бро! Рундат. Циганско колело. На една ръка. Също предно кълбо. Също мога и задно кълбо. Чиста работа. И са за финал. Хора, искам пак да го направя, защото беше много яко. Хора, закриваме на камерата 3, 2, 1. Like and subscribe, забравих да ви кажа. Goodbye, everyone.